Не. Да, карай. Карай, не се хваща. Направо викаш, ако изгуби обхвата, се угасва. Да, спира. До сега не се е случвало. Но тествал съм го на пред къщи на 3 пресечки, стимул обхват. Обърни и си пие. Малко по. Ага. Шлюп. Сега може да ти бяга малко на някъде от капа, където отворя. Дали ще ти се справим? Не, хващаме. Те стопчета постоянно ли сте? Да. Те не дърпат кой знае колко. Не, мислята ми това за нощно нещо. Да. За по-добра ориентация. Отзади е червено, отпред е със синя. Те сините се виждат по-добре като се смърчи. Червените по-хубаво светят. И още колко милиметра са? 2,5. 2,5. Ага. Те пирки на това разбастване. На 4 мм. А може да влезне. Да. Четири милиметра стандартна. Набрай инерция. Нещо бачкате двата мотора. А? Двата мотора като работят друго. Кара малко на Вкара? спорен. Няма и вълни. Дърпа малко, но ще е отворен. Капа където е отворен. Не е капата. А колко метра е след договора? 70-80. Значи долу. Там се вече някъде към 90. Там се вече някъде към 90 метра. Така му се сложи на За кое, бе? държиш те да... Тези дистанционни са много по-удобни от другите. Защото там може да си опълж въдиците. Да се придържаш с едната ръка да караш, пък с другата да придържаш месената. Да, не Някой път се налага. С тази ръка с палеца ляво-дясно, с казалеца на спусъка и с една ръка караш.
Защо не ги поддържа визов? Това нещо. Искам с други това. Няма какво да изпълням. Ja.